Това е в момента. Мишел, какво правиш, бе? Ja, ги продам ти. No andere Mann verkaufen diese. Jetzt machen ein bisschen Foto. Ich sage meinem Freund, Almania, ich sage, no gucken diese. Diese cool. Aber че бие силно тези слънце. Малко фото махам. И в Германия, като ида да покажа на... На моята сестра внучка в Германия. Да? На моята сестра внучка Да? в Германия работа. Да? Ама не знам точно. Не. Защото му казвам на него, викам, че в България имаме крави, има овце, това. Той вика, не е вярно. На кравата викат ку. Виж малкото. Чай, те са екстра ще заснема. Не има как да видиш Ивайло там. Че той беше в Германия. Той може да научи език. Той беше в Германия, сега пак ще го взема. Сега ще учи вече. Сега ще учи. Живи го. Сега сака взема да таковам, да нагласа документите и ще върви. Живи го. Това Я леко тръгни напред да види, че как върват подир тебе. Леко тръгни. Ате. Екстра стана.